Ами искахме по едно време се бяхме надвили да купим още едно място от някъде, да ги разделим на двамата, за да не се карат след бъдещето. Обаче то толкова е скъпо всичко, че как да купим човек. Нали едното до нас там. Купеше. И идеята ни беше да купим още едно. Да. Идеята ни беше да вземем още едно някъде. Просто да го разделим, да не се карат все като Възможеш, имам, нямам. Не, пак трябва да една 27. Да, то винаги ще има едното е по-хубаво, другото по-голямо, другото си излъчва. Нали? То винаги има. Това е камерата. Отсреща ли това? Деца пускате в женската. Да се има много свежа. Говори на това вляво. Пише и той. Той ще пише. Обаче е хубаво да имаш нужда от нещо имате ли? Някой като има нужда. Ние благодарим. В магазина върват ли нещата? Върват, ама нито заплата не върви. Полека Зарек.